Аферим? Баси малата. Баси малата, дами и господа. Само не ми свети в очите, защото нищо. Няма да ти света в очите. Аз снимай Шевролети сега. Да. Тук Шевролет Лачети, 2008 година. 2 литра CD, TG, PDI. Те букви там. Да. Дизелче. Дизелче, Common Railче. Ето, показваме. Ти карай, да вземаш се пуснеш. Чакай, тук се кара нормално са. 140 с 3000 оборота. Звучи на илийката сета от аудиото Блаупункт. Блаупункт ли? Някакъв мизерен Блаупункт е. С касетка? И 5 CD4. И баха. Върчим с 300, колата е много яка. Чай да не светиме на драйвера. Свети в огледал, защото не виждам отзад. Добре, няма. Летим с 300. Музиката е сватба. Тогава ще трябва да спреш ръкавица, за да се вижда пътя напред. Защото виждаш само таблото. Как бе? Ето вижда се. От фаровете ти знаеш колко добре се вижда. Така ли? Да. Опа. Ако искаш миним в ясната лента сега. Да не се правим на чекити. Няма трафик, само някакви камиони. Обаче верно на идване, като карах аз имаше, нататък имаше повече. Стандартен маршрут София-Ихтиман, София. Показваме Роклон. Климатроник от N6. Климатроник, бичи на хай. Защото си признавам, че винаги сме хай. Колата си върви много добре. Липсва и 6-та скорост. Другите скорости са малко късички. Дай жега. кое На музиката. Тук хората... Това беше някакъв разлив. Имаше такова фърно пясък нещо. Представяш как са размазали коли, защото ме фърчал антифриз и пясък. Антифриз и масло на всеки път. Тук хората станаха живи свидетели как щяхме да се очистили. Не, как други са се очистили. Да, те други са се очистили. И някакъв знак сложен в тъмното. Да, си блести. Ние си караме с 160 и да. И сме безсмъртни.